отзад. Виж как следи къде отива. И картала тук. И картала е втората кола, май. Охо. Мале, кърпи ти виж. Що не ги хвърлила тапачка е? Аз ти казах, че не ги е хвърляла, аз ти казах. Много просто е. Картал я чака там. Сумерия следи. Звъни, Гейся. Гейся, звъни. Я не мисля, какво ще каже. Звъни. Я. Да, Сумер. Ало, Тюркян, къде си? При баща ми. Ага. Какво прави Дефне? Зарадва ли се на дядо си? Да. Цял ден игра и се умори. Заспа. Може ли днес да остане при баща ми? Да, разбира се, няма проблем. Добре. Благодаря ти. До чуване. До чуване, Тюркян. Къде е то, бе? Някъде ще чака там.